моля ви и за... Господин председател, приемам направената ми забележка, приемам, че съм излязъл от добрия тон, но не приемам, че не ви е еднаква мярката. Към вас се обръщам по начина на водене. Трябваше да направите същата забележка на преждеговорившия. Няколко пъти в отрицателен вод той се обяснява как са гласували други парламентарни групи. Обяснението на отрицателен вод не включва това, господин председател. Моля ви да мерите с еднаква мярка. Аз приемам направената към мен забележка. Но няма да позволявате от тази трибуна да се дават оценки на гласуванията на други парламентарни групи. Аз обясних нашия вод и ви моля да вземете същата мярка и към преждеговорившите. Благодаря ви, господин Цонев. Благодаря ви за самооценка.